В утрото на 30 юли, понеделник. Здравейте, уважаеми телевизионни зрители. Аз съм Кирил Аспарухов, а вие с Минути за култура на телевизия Черно море. Дишате дълбоко, защото това, което мен ме спечели като вълнение, като откритие, ще се опитам да го направи в Минути за култура. Беше в двора на археологичния музей. Имаше едно много приятно предаване Дегиди, Шамгиди, което беше посветено на Кичка Христова, народната певица, на квартет Мартиница и на един популярен изпълнител на народни песни и на поезия Иван Ненов. Какво беше изумлението ми, когато чух едното момиченце? Ахнах, не повярвах, че този гласец се лее като руче, като чиста изворна вода. Пък след нея запя и другото момиче, малко по-голям от него. И си казах, не, тези деца ще ги поканя, за да мога да ви приобща към едни таланти, които напират неудържимо, защото са влюбени в народната песен. Защото техен откривател и учител е народната певица Кичка Христова. И затова от ваше име си позволявам да кажа добро утро на моите малки гостинки. Добро утро и на вас. Добро утро. Така. Ти, малък бръмбър, ще се обръщам така към тебе. Нищо не знам за тебе. Изуми ме като пееш. Затова веднага те питам. Как се казваш? Габриела Костадинова. И всички ти казват Габи? Да. Да, защото те обичат, защото си много готина, нали? Готина си. Да. На колко годинки си? На 6. И ходиш на детска градина? Да. А сега ще ходиш на училище или още ти е рано? Още ми е рано. А бързаш ли да ходиш на училище? Моля? Бързаш ли да ходиш на училище? Да. Да. Можеш да четеш или не? Не мога. Не можеш да четеш. Да. А знаеш ли азбуката? Знаваш ли буквите? Ами не всички. Не всичките. А доколко можеш да броиш? До 11. До 11. Ако сбъркаш някъде? Айде да опитаме. Едно? Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, 11. И след това не знаеш колко има? Да. Ох, че е хубаво! Когато някой не знае да си каже, че не знае, колко хора не знаят, но не си го признават. Значи това е Габи. А ти, госпожица, красива и лъчезарна, с тази щедра усмивка, как се казваш? Мария Халваджиева. Ти на колко годинки си? На 10. И къде учиш? Във второ основно училище Никола Йонков от Царов. Ох, че добре звучи. А сега кой клас ще бъдеш? Четвърти. Четвърти клас. Да. С удоволствие ходиш на училище? Да. И с удоволствие пееш? Да. Да? От каква възраст започна да пееш? 6-7 годишна. 6-7 годишна. Кой те кара да пееш? Госпожата ми в детската градина. Защото си имала хубав глас? Да. Веднага си повтаряла песните и айде. А защо пееш народни песни, а не примерно поп песни, там тази популярна чалга или естрадни песни? Защо? Ами защото просто фолклора на мен най-много ми харесва. Народните песни? Да. А майка ти пее ли? Да. Да. А баща ти? Не. Не. А ти, бръмбърче, Габи, ти защо пееш? Кой те не кара да пееш? Защото песните са като приказки. Така ли? Да. И много хубаво ми отговори. Имаш любими приказки? Имам. Имаш. Сега, нали знаеш какво ще ти се случи? Точно в този момент ще помоля да ми спееш една песен. Аз знам от твоята госпожа, че над 10 песни знаеш, но не знам коя си избрала за днес, за твоето гостуване при мене. Жълтото цвете. Жълтото цвете? Да. Готова си да изпееш? Да. А трябва ли да те разпея предварително? Не. Не. Добре. Аз притварям очи, предупреждавам зрителите, че след малко Габи започва да пее за жълтото цвете. Жълтото цвете цъфтеше, цъфтеше, жълтото цвете цъфтеше, цъфтеше. Дум-думче, дум-барабанче, тропни ми, тропни ми, не казвай, не казвай. Дум-думче, дум-барабанче, тропни ми, тропни ми, не казвай, не казвай. Малка го мама береше, береше, малка го мама береше, береше. Дум-думче, дум-барабанче, тропни ми, тропни ми, не казвай, не казвай. Дум-думче, дум-барабанче, тропни ми, не казвай, не
казвай на две кукитки правиш и правиш. На две кукитки правиш и правиш. Дум, дум, че, дум, барабан, че, тропни ми, не казвай, не казвай. Дум, дум, че, дум, барабан, че, тропни ми, не казвай, не казвай. Това е великолепно. Как запомни тази песен? Трудно ли помниш песни? Да, като ги уча и накрая ги научвам и... Да. А бъркаш ли, когато почваш да пееш, да забравиш някоя думичка? Или не? Да, понякога. Понякога какво правиш тогава? Ими, мама ми помага да продължа. Да, и продължаваш. А ти обичаш ли цветята? Да. А да ги късаш? Не. Не. Баба Ванга ми беше казала, цветята са хубави, когато са в градина, когато са в саксия. Да. Не трябва да ги късаш, защото така... Иначе ще изсъхнеш и ще умрат. Да, и умират. Ти каква искаш да станеш? Полицайка и бърлинка. Моля, я пак повтори. Полицайка и бърлинка. Е, не можеш да станеш едновременно и полицайка и балеринка. Как стават тия неща? Ми ще стана. А? Така, става. Така, мечтая си. Обаче аз съм сигурен, че като пораснеш малко по-голяма и ако пак те интервюирам и те питам със същото, сигурно ще ми отговориш по друг начин. За сега искаш полицайка и балеринка. Да. Майка ти и баща ти знаят ли? Да. Да знаят. А какво работи мама? Ами передета, ши передета. А татко? Ами татко не знам. Да не се заяждам. Добре, няма да се заяждам. Понякога децата са толкова откроени на подобни неочаквани въпроси. Мария, сега е време тебе да те попитам. Нали от малка пееш, каза, че това е твое желание. Майка ти пее, нали? Да. И ти благодарение на това продължаваш да пееш. Да. И тя ли пее народни песни? Да. Заедно ли избирате какво да пеете или ръчиташ на Кичка Христова? Тя да ти избере песента и ако ти хареса, тогава да почнеш да пееш. По-скоро повечето песни заедно ги избираме. Заедно ги избирате. И към кои имаш по-голям афинитет? Кои ти харесват повече? Тези, които са хороводни, бързи или тези, които са много кахърни, бавни, протяжни? И двата вида ми харесват. И двата вида. А когато пееш, знаеш ли за какво пееш? Ами, да. Да, защото е много важно да знаеш текстовете. А можеш ли един текст на народна песен да прозвучи като стихотворение? Според мен, да. Да, помниш всички текстове на песни, които пееш. Да. Да направи ли експеримент? Аз, честно казано, като пея, нали, мога да... Веднага ти идва текста, ама ако трябва да го кажеш без да пееш, ще сбъркаш. Добре, от многото песни, които си избрала и които пееш, с които магьосваш публиката и печелиш и конкурси, нали, печелила си конкурси? Да. Няма начин да не печелиш. Коя от песните, които владееш, ще изпееш сега за зрителите на Минути за култура, да доставиш и на мен удоволствие? Ума се в гора изгуби. Как? Мома се в гора изгуби. Мома се в гора изгуби. Това много страшно звучи. Ти губила ли си се в гора? Не. Не. В гора няма да ходи сама. Само с дружка. И така, нека да чуем твоята песен. Мома се в гора изгуби, мома се в гора изгуби, найде я овчар. Хем любовна, хем хумористична. И сигурно ти харесва, нали? Да, много. Така, много искам в този момент да прехвърля любопитството си към Габриела,
която е още в детска градина. А пък знам, че в детската градина всеки ден ги учат на нови песнички, нови стихотворения. Така ли, Габи? Да. И ако сега те помоля, ама ето така с ръка на сърце, да ми кажеш едно стихотворение, ама без да бързаш, е така, за да го чуя като текст и да видя дали може пък да останеш и актриса, не само полицайка и балерина. Ще ми кажеш едно стихотворение? Да. Как се казва това стихотворение? Златни, златни песечинки. Златни, златни? Песечинки. Песечинки. Да. А знаеш ли кой го е написал? Не. Не. Значи ще те посъветвам, като по-голям от тебе, много по-голям, когато учиш някое стихотворение, да знаеш кой го е написал. Като пееш някоя песничка, да знаеш дали е народна песен или някой е написал специално. Ще запомниш ли това от мен? Да. А ти, Мария? Да. И ти ще запомниш. Добре, да ги чуем тези малки песечинки. Златни, златни песечинки, ситни бели раковинки, палите ми босите печички, боскате ми голите ръчички. Аз не искам и да зная, кръморето ще играя, ще се пръскам с морска пяна, цяло негърче ще стана. Сега, почти съм сигурен, благодаря ти за това изпълнение, почти съм сигурен, че обичаш морето. Да, обичам го. Така, и предполагам, че цяло лято ще мрънкаш на мама и на татко да те водят на плаж. Ами мрънкаш ли? Ми, да, мама, нещо не се загласява. Не те слушат. Да. А пък сама не те пускат и сама не трябва да ходиш никъде. Да. Не те ли страх от водата? Не. Не. А ти, Мария, обичаш ли морето? Много. Да? И как ще мине лятото ти? Трябва ли да четеш нещо, което да бъде като подготовка за есента? Да. Имаш списък с книги, които трябва да прочетеш? Да. Да. Всичко ли споделя с мама и татко? Да. Да. Ах, че хубаво. Сега много важна задача поставям. Ама нещо отвътре ми подсказва, че след като и двете сте толкова гласовити, толкова прилежни, толкова изпълнителни, сигурно знаете и някоя песен, която и двете можете да запеете. Познах ли? Да. Да? Коя песен ще изпеете? Брелчарио. Да не би да са се наговорили. Сега, искам така да го направим. Значи, поглеждате се двете една в друга. Обърнете се в профил една към друга. И следно се наговаряте. Еди, какво си? И като ви дам знак 3, 2, 1, започвате да пеете и гледате в онази камера. Съгласни ли сте? Да. Айде, обърнете се една към друга. Така следно ще се наговаряте в момента. И аз казвам 3, 2, 1. Брелчарио. Шилитарио, изведи ма от таз гора, заведи ма на наш баир, да погледам нашто село, нашто село, огън гори, мето мете, като мете, да измете, мойта майка и моя баща. Ма дали камиларя, да му паса камилите, да му паса камилите, камилите пущените. Денем лежа, вечер паса, сутри нощем вода пият, аз ги паса и си плача, че изгоря мойта млад. Великолепно беше. Много ви благодаря. Аз съм сигурен, че лятото ще мине много бързо, като един детски спомен, като една детска приказка. Габи каза, че иска да стане полицайка и балерина. За тебе съм сигурен, че искаш да станеш народна певица. Да. Да. Не учител, народна певица. Не учител, малко искам да стана. Да. Пожелаваме го това от успех, от сърце и от душа. И ви благодаря от името на екипа на телевизия Черно море и на зрителите, които съм сигурен, че в момента ни аплодират. Не усещате аплодисментите, но ще запомнят вашето гостуване при Кирил Аспарухов. Винаги подавам така ръце за довиждане и казвам благодаря и на двечките. С усмивка към камерата и казвате довиждане. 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 Много ви благодаря. Уважаеми телевизионни зрители, на чист понеделник, преди да прегърнем месец август, успях да представя две
певици, влюбени в народната музика, малката Габи и малко по-голямата Мария, ученички на народната певица Кичка Христова. И мисля, че това не е случайно. Убеден съм, че тези неповторими мигове ще ги запомните и от сърце ви казвам и аз довиждане. Всичко добро. Останете на вълните на телевизия Черно море, телевизията на нашия град.